Повечето приложения изглеждат аматьорски, не защото деловете не могат да правят дизайн и няма тако за това, абе в някои случаи може и да е така. В повечето е по-скоро защото не следват основните правила за един дизайн. В това видео ще покажа как изглежда Production Ready UI, без дизайнер, без някаква магия, без 1500 лайбрарите и така нататък. Повечето от нас използват Shadcn, Tailwind и Dark Mode. И въпреки това UI-а пак не изглежда добре. Проблемът не са туловете, а проблема е, че не се следва някаква система на дизайна, с която да се работи консистентно. Има три мита, които чупят UI, по принцип. И това са нещата в главата на всеки човек, който е правил някога приложение. Дали ще добави още един компонент, още един цвят, за да се отличи нещо, още една библиотека за нещо светещо такова, яко направо да гърми екрана. От тези неща няма смисъл. И повечето production ready UI-ове са скучни. И точно за това работят. Ето тук на екрана можем да видим как не трябва да изглежда UI-а. Най-вероятно ще го оставя черно-бял, за да не хванете някоя епилепсия, а пък ако не, да сте живи и здрави. Когато го погледнем, едно от нещата, които можем да видим е, че изключително претрупан, с анимации, с цветове, с иконки, с какви ли не емоджита, бум-бам, някакви линии, които някакъв текст минава през тях. И истината е, че всичко това не ви трябва. Особено в случая изглежда абсолютно еднакво. Просто няма смисъл. Тайтъла, дескрипшъна и метатекста са с еднакъв размер, CTA-то ви не е с отличителен цвят и така нататък. Окото няма какво да гледа. То по-скоро не се насочва към нещо. А това, което трябва да направим, за да може един UI да е привлекателен, да изглежда добре и да работи най-вече, защото UI по принцип трябва просто да работи, е точно това, окото да се насочва някъде. Тоест, вътрешно да се подсказва за нещо, което дадения потребител трябва да направи, като влезе в сайта. Да го насочим към едно нещо. Сега ще ти покажа как би изглеждал този UI, ако поправим някои неща. Нека като за начало да направим един лек дестръкчър на хирото, което виждате в момента на екрана си. Имаме announcement bar горе, който принцип използва съобщения за някакви намаления и така нататък. Имаме badge, който гласи ново. Той е секундар информация като цяло, нищо специално. Hero Headline. Mega SAS 3000. Вау! По-хубаво име от това нямаше как да измислим. Имаме Value Proposition, което subheading се води. Демек, какво е нашия продукт, с какво е по-различен, какво прави и каква полза получаваш. Имаме Primary CTA бутона, който има по 3 емотиконки на подаръци от двете страни. И Secondary CTA, който е Watch Demo. Общо нищо специално. Сега ще се прехвърлим в VS Code, за да ви покажа как би изглеждал само текста. И след това ще направим един live coding, за да видите как реално с повече simplicity получавате повече стойност. Ето, че вече сме в браузъра. В VS Code сложих само текста от цялото Hero и дори и така смея да кажа, че изглежда много по-добре, отколкото миналия дизайн. Нека да последваме първото правило, което имаме при един дизайн, и това е визуална иерархия. Тоест и в момента, и преди малко всичко изглежда прекалено еднакво. Еднакво важно. Нашето око не знае на къде да се насочи. Влизаме в нашото Hero и в VS Code. Виждаме само текста. И това в случая е нашият proposition, т.е. subtitle, а това трябва да е нашия badge. Конкретно в момента от Shadcn имам badge, така че мисля да го импортна. И нека да го направим с класа с елемента. До момента добре. Сега, за да може текста да се отличава,
какво ни трябва? Да е по-голям. Съответно, ще му сложим 6 пъти хиксел за сега. Нашия subtitle, той трябва да е една идея по-малко от текста, но не и толкова малък, че да бъде незабележим. Тоест за момента оставяме class name, текст, хиксел само. Би било добре. И евентуално muted. Имаме два бутона, като и тях ще заменим с shadcn компонента, за да може впоследствие да използваме неговите удобства. Така. И до тук имаме буквално AutoGo, но за момента ще го оставим така. Нека пак да преминем към браузъра, за да видим какво. Бум! И до момента е по-добре. Като изключим, че нали, после ще направим сайта в черна тема и ще променим текста на бял. Преминаваме и към второто правило, което е спейсинга. Конкретно в тази част тук мисля да подравним това хиро в центъра и да му добавим малко повече място, понеже всеки елемент трябва да има пространство да диша. Нали, по-дизайнерски. Като цяло това дава един много по-премиум вид на вашият сайт или на вашето приложение или на каквото и да е. Влизаме си в Visual Studio Code. Като цяло в момента ще го подравним от тук, защото няма смисъл да правя отделни лейаути и отделни файлове. Flex Center, Item Center, Center и Hash Screen. Но е хубаво, когато имате сложни елементи в центъра на вашия сайт и няма снимки и други визуални елементи, текстът също да е центриран, защото така в момента седи грозно и като цяло елементите да са центрирани. Сега ще вземем точно с това, като преминем в VS Code и от тук започваме, като този division, този div, който е с абсолютно всичко вътре, ще го превърнем в flex call, item center и justify center. В момента абсолютно всичко ни е подравнено в центъра, но сякаш тези бутони трябва да са един до друг, защото би изглеждало много по-приятно. Така, понеже бутоните са отделни елементи, флекса ги подравнява абсолютно по същия начин, като всяко едно нещо тук. Тоест в колонка, затова тук ще ги съберем. Ще добавим flex class name. Те по дефалт са си редица, не са с колона. Така че добавяме един гап. Бутоните ни вече са си на място. До тук добре, но все още елементите нямат място да дишат. Нека да сложим един гап, за да видим какво ще се получи. Слагаме си един гап. Ето тук, къде ги бяхме подравнили. Може би гап нещо от сорта на 5. Но тук ще стане същата работа като с бутоните. Тези трябва да ги съберем в един div, защото те трябва да са едно по-друго, но трябва да са на по-близко разстояние. Flex, отново flex call, gap 2. Justify хубаво е да е на центъра, защото по дефалт ще вземе парента, който е full width. Слагаме го и него на център. В момента е със същия текст. Бих казал, че това е 10 пъти по-добре. Нека обаче да се поиграем малко с големината на шрифта, за да видим как тя би помогнала. Евентуално, понеже в момента е доста празно, ще го сложим на 9 XL. Този текст ще остане XL по-нормално. Добре, до момента всичко е точно. Най-вероятно текста на баджа ще трябва да го оголемим съвсем малко, защото не изглежда кой знае колко добре. Май ще го оставим само в XL, честно да кажа. Баджа и subtitle са с еднакъв размер, което в никакъв случай не е хубаво. Винаги гледайте да изтъквате първо вашия продукт, след това допълнителните неща към него и евентуално вече, ако има нещо допълнително, слага отдолу, което е по-малко. Само ще променим сайза на бутоните, за да бъде по-голям. Мисля, че LG ще е достатъчно добре. Като за този дизайн, мисля единият да го направим бял. Т.е. той ще има черен текст, но бакграунд да ще е бял. Тази звездичка тук ще я махнем. Холвъра, евентуално ще опаситето ще се намали на 80. Направо ще го направим различен цвят. При холвъра цвета ще остане пак бял и курсора ще се промени на
Поинта. Окей. Идеално до момента. Демото по абсолютно същия начин. Виждаме, че нещата изглеждат една идея по-добре. Но сякаш текста за заглавието на самото вебсайтче и за нашия SaaS изглежда доста голям. Ще трябва да намалим малко и баджа посредством и да увеличим малко бутоните. В момента двата бутона са напълно еднакви, което тотално пречупва нашия първи принцип Visual иерархия. Хубаво е нещата, които искате да подчертаете, да са с този accent color, защото окото се насочва по-лесно към ярък, хубав, контрастиращ цвят на това, което имаме вече. Окей, сменихме праймари цвета и горе-долу вече започва да се получава нещо. С конкретния текст, който имаме, смятам, че е добре. Сега ще поговорим за третото правило, което е свързано с добавянето на други визуални елементи, които да подпомогнат разбирането на дизайна, понеже в момента е доста сухо, ако ме питате. Не е трудно за гледане, но със сигурност не е най-приятното нещо, което можеш да видиш. И сега ще ви покажа как с добавянето на няколко визуални елемента ще променим абсолютно всичко. В крайна сметка се получи това. Не е много претрупано, доста е чисто, обаче с този текст няма как да успеем. Нека сега леко пипнем текста, за да видим какво ще стане. За да правиш професионален UI, не винаги ти трябва дизайн. Полупрофесионален. Такъв, който да работи. UI е просто следване от система на дадени правила от дизайна, които са доста прости за да се научат, ако изгледаш едно такова видео като моето или още 2-3 на чуждестранни ютубъри. Ако ги следваш и ако имаш правила, винаги ще изглежда окей, винаги ще изглежда привлекателно. Ако си дев и искаш SaaS-ът ти да изглежда production ready, започни първо с правилата. Това ще бъде всичко от това видео. Надявам се да ви е било полезно и да видите как с малко усилия, 3 правила и лек подбор на цветове, може да се направи нещо доста специално и доста добре изглеждащо. Като цяло смятам, че наистина се получи добре. Ако ви е харесало видеото, се абонирайте за канала и изчакайте следващото.